С фалит номер 2. Фалит номер 2 Да не ще забравим, разкажа да. за него. След игралната зала, шефа ми вече, когато той фалира и замина за щатите, игралната зала затвори и я купиха други хора, сега, които я експлоатират като ресторант часовник в момента. Да, сетих се. Сети се, Да. Тогава аз съм на никъде. Работил съм, имам някакви спестявания, ама те ще ми стигнат за един месец. И почваме с един мой приятел. Той вика, бе, ти имаш опит тук да управляваш игралната зала, ела да работиш с мене. Взел съм едно кафе под наем. И кафето е точно срещу окръжна болница. И аз викам, добре. И ставам нещо като управител, а не точно съдружник. Двамата с него го работим, плащаме разходите и каквото стане го делим на две. И работим така 3-4 месеца, обаче аз смятам, че примерно до 25 число ние работим за найема. И от 25 до края на месеца работим за нас. И то на финала, като дръпнем чертата, там ставаха някакви супер дребни пари. И аз няколко месеца, занимавам се, защото то ми отнема много време. Там има зареждане, тогава ходих с колата напред-назад, не носиха всичко на място. И не можех да се занимавам, пък и нямах така визията с какво точно искам да правя. И тогава на 4-я, 5-я месец, 6-я месец фалирах за втори път. А вече като съсобственик на бизнес. Да. То е много условно казано, но все пак е било така. И спомням, че от казиното, от игралната зала ми бяха останали едни маси. 4 маси и столове, наложи се да ги продам. 4 маси пластмасови столове, за да някакви пари. Да. И тогава за първи път започнах да работя нещо свързано с строителството. Видях една обява в вестник тогава било за фирма Вюрт. Това е, може би не се срещал, може би си ги виждал по рекламите на Шампионска лига. Това е една от най-големите фирми в света за скрепителни елементи и химия за строителството. Винтове, болчета, всякакви предпазни. И почвам там. Пак пълна муха. Имам кола, те ме взимат, защото съм завършил икономика на строителство. Но тогава вече ми е първият досек с строителните фирми във Варна. Те са ми клиенти потенциални. Да. Ти им на мен са ми продаваш... дали... Да, ще им продавам такива неща, ама те... Общо взето тогава беше много свит пазара. Това е 2000-та година. И почти нищо не купуваха. Той имаше някаква криза там 98-9 година с... тогава е голямата инфлация. Да. И те още не са съживили фирмите. И те колегите ми, преди аз да постъпя, някакъв човек напуска. И аз идвам на неговото място. Обаче, моите колеги преди да почна аз, са обрали всичките клиенти на този, който е напуснал, които пазаруват въобще нещо. И на мен са ми оставили само такива, които нищо не купуват. Обаче пък много. Примерно, не знам колко, но може би 1000-2000 такива фирмички. И моята задача е аз да ходя във всяка една такава фирма, която нищо не купува и да се опитвам да им продам нещо, което е супер гадно за човек, който няма никакъв опит в търговията. Нямаше и някакво кое знае какво обучение. И така изкарах 2 години и на един обект на Златни пясъци се виждам с една моя студентка от икономическия университет. Аз вече съм завършил и тя е завършила. И какво правиш? Към тук се опитвам да продавам някакви неща. Какво продаваш? Ми е риско. Знаеш, че на мен ми трябва търговец. Защо не дойдеш при мене да работиш? И викам, да взема да дойда, ама не напускам Вюрт, защото там работата вече беше наредена. Да. Правих някакъв оборот. Много дребни пари падат, обаче ми покриват разходите за колата. Тогава телефона беше много голям разход. Да. И аз работя и на двете места. И в Вюрт, и в Изоламат се казваше фирмата. Тя продаваше изолационни материали и основно топлоизолация, хидроизолация, рулонни битумни. Оттам ли ти дойде идеята за името за после за фирмата? Да. Но то малко по-различно беше.
тогава, защото имаше няколко други неща, които правих. Там работя и на двете места. Обаче това първото място въобще не ми е интересно. И влагам голяма част от енергията си на второто място. Почнахме да правим такива покриви с хидроизолация. И аз един месец съм горе с майсторите. И лепя. Бях останал без косми тук по краката, защото горелката като много силен огън. И станах супер специалист в това нещо. Исках наистина да го науча и го научих. Защото там има особености, като всеки един нормален бизнес. Да, нормално. И в един момент се случва така. Няколко пъти идва шефа ни от София, защото тя също софийска фирма, тази, за изолациите. Идва и прибира целият оборот на фирмата. Имам примерно 3000 лева в каста. Взимай ги. И ние на другия ден нямам с какво да заредим материали, нямам с какво да почнем обекти. И мен беше ми писнало по едно време, викам, няма да станат така нещата. И тогава си направих една малка бригадка за монтаж на хидроизолация. Ама не напускам нито една от другите фирми. Mm-hmm. Той вече трети бизнес. Трети бизнес. И аз във Вюрт получавам 500 лева. В Изоламат получавам 600 лева. Първият месец, в който работих самичък, вече когато се отделих и си направих бригада собствена, печалбата ни беше 4000 лева. И отивам и го нося. Нося 4000 лева на моята тогавашна партньорка, която ме взе на работа. И викам, това изкарах първия месец, 2 за тебе, 2 за мене. А нейната заплата като топ менеджер след не знам с колко години развитие беше 1000 лева. Аз си нося 4000 лева. Спечелене първия месец. И така, тогава по някакъв начин, защото то се ходи на обучение, не забелязаха от една друга много известна фирма Нитера. Тя беше най-голямата търговска фирма за България тогава, за строителни материали. И казаха, елате да работим при нас. И ни предложиха много интересен начин на работа. Отваряме офис във Варна. Ставаме партньори с вас дамата. Всеки един от вас има по 25%, 50% остават за софийската фирма. Работим заедно. Много добре. Те ви дадат стандарт, ноу-хау как да го правите. Материали, всичко. Ние трябва да имаме офис. Между другото, офиса не беше в тази сграда. Супер. Първият ми офис е бил тук, в тази сграда. Трябваше да наемем офис, трябваше да наемем склад. И така, тогава започнахме да се развиваме вече по-сериозно в монтажа на гипсокартон, в монтажа на топлоизолации. И почнахме да правим и някакво такова строителство, което аз управлявах няколко години. И след това вече строителството е изключително изтощителен бизнес. Ма много. Той начин може за няколко месеца, ако не вървят добре нещата, тотално да те смаже психически. Голяма част от хората в бранша, които са на терен, взимат всякакви субстанции, успокоителни, розови хапченца, червени хапченца. Скоро си говорих с един инвеститор в София и той каза, нали, пак така, че е имало един много тежък период, 7-8 месеца и просто не мога да се спи. Убийствено е било. Това е най-малкото. Сега дали взима нещо, не ми е казал. Не влезна в такива подробности като тебе. 90% взимат, нали, най-тежките случаи са с примерно тежки наркотици. Да. По-слабите са такива, червени хапченца. Да не ги изреждаме, че просто трябва да слагам пейли. Да. Но предполагам, че е изтощителен бизнес. Това е процес, който всичко може да стане. Нали, работник да се нарани и всичко. Тогава имахме един такъв период, едно лято, в което правиме сухо строителство на Акация и Гладиола. Тук е един от хотелите на ВИС. Правиме сухо строителство на Хелена Бич, на Слънчев бряг, на Маджо хотел. Само хора. И правиме на ВИС. Ние сме подизпълнители, но на тия обекти те са супер пускови. Нали? Тогава началото на лято вали гърми, не идват туристи, ти трябва да си го завършил. Нали, знаеш тук... че има забрани и спират. Той едно, че има забрани, ама куриозните случаи са, когато не успее да се справи строителя с довършването на обекта, примерно, туристите идват, настаняват се, слагат багажа, пращат ги на плаж
И ние продължаваме да работим вътре. Слагаме мебели, мукети, шпакловаме, ремонти, нали? Те вечерта се връщат от плаж. Трябва всичко да е на место. Всичко да е готово. Имаш един промеждутък, примерно от 8 часа, в които трябва да довършиш всичко. Това не е ли някакво смазващо напрежение, което да стига до успокоителни, да кажем? То много работи, стига, но наистина така. И аз бях супер много вече изтощил. И тогава ми предложиха някаква така много готина длъжност, търговски представител във фирма Изовер, Сен-Гобен. Сен-Гобен е най-големия производител и търговец на строителни материали като цяло. Най-големия производител на изолационни материали в света, най-големия производител на стъкло. Най-вероятно твоето стъкло на колата е произведено от тях. И правят оборот, една компания само, прави оборот, колкото е брутният вътрешен продукт на България. Тогава беше 50 милиарда евро, те правиха 50 милиарда евро. България прави 50 милиарда евро, Сен-Гобен прави 50 милиарда толкова. Да. И готино такова, шефа ми е в София, супер се разбираме, аз съм супер ефективен, защото имах много вече контакти, много познания. За 2 години, докато бях в тая компания, ние имахме, когато започвах, имахме пазарен дял 30%. Когато ме уволниха, имахме 60% пазарен дял. Значи ние сме увеличили пазарния дял от 30 на 60%. И те то уволняват. И ме уволняват, да. Причината за уволнението беше супер смешна. На втората година аз, работейки, решавам да направя информационен сайт, в който нашите клиенти, които ще купуват от мене изолационни материали, да влязат и да получат информация. Да не аз да разказвам, да отида на обекта и да разказвам, той служи за той, той служи за той, той служи за той, защото той е много голям обем информация. И аз решавам да направя информационен сайт. Как да се казва информационен сайт за изолации? Изолации.bg. Да. Нормално. Така трябва да се казва, да. И решавам да се запазя домейна, обаче тогава, за да се запазиш домейн, трябва или да имаш запазена марка, или да имаш фирма с такова име. Трябва да си избереш едно от двете. Да. Не можеш както сега просто цъкаш в интернет и си запазваш това. Си купуваш домейн и си го плащаш. Трябва да имаш фирма. Трябва да имаш фирма или запазена марка да си регистрирал. Да. И аз викам, сега той са запазената марка, много дълго, фирма се регистрира за 2 дни. Регистрирам си фирма и там правихме някакви дребни неща, ама въобще не може да се каже, че е някакво строителство. Като ми падне някакво обект, примерно за хидроизолация, пращам момчета, защото си имах контакти от едно време и те го правят. И междувременно Сен-Гобен купува една много малка фирма, за сравнение с обема на Сен-Гобен, за гипсокартон. Това е British Plasterboard, това е Ригипс, известна марка, гипсокартон на хората, които се занимават. Значи се едно 50 милиардна фирма да купи една 5 милионна фирма. Да. Такъв е обем, но просто им трябваше в портфолио. И тази фирма, тя също има световни представителства. И Източна Европа, понеже ние сме тук, не е интересен пазар за никого, решават да го дадат на British Plasterboard като менеджмент. Целият друг менеджмент в целия свят го поема Сен-Гобен. Да. И слагат хората на Сен-Гобен. Защото в една държава има представител на Сен-Гобен, има и представител на British Plasterboard. И трябва да се реши кой от двамата, да поеме новото дружество, което ще бъде обединение на двете. И те казват, айде Източна Европа, ще ги дадем на British Plasterboard, да не кажат, че не им даваме нищо. Че не им даваме нищо. И тук шефовете на British Plasterboard стават шефове на новото. И новия шеф там чука в интернет, гледа, Светло има фирма изолация. Той е този човек. Изгониха за конфликт на интереси. Тогава, защото съм направил фирма, за да регистрирам такъв информационен сайт. Да, пък това е било ритника, може би, който ти е трябвал да изстреляш изолации в космоса, защото в момента десетки сгради, градове, фирми, строиш и ти си изпълнител и инвеститор и сега ще ми разкажеш още колко неща си, но може би пък всъщност такъв ритник някой път му трябва на човек да направи големите неща. Да, аз много тежко го преживях тогава. Викам, тия хора, аз им правя дубъл на пазарния дял в една държава. Когато ти направиш над 50%,
пазарен дял в една държава на някакъв продукт, ти реално ставаш почти монополист. И аз съм направил примерно от 5 милиона, понеже там имаше и, нали, и инфлация и така нататък, вече правим примерно не 10 милиона, ами 15 милиона оборот. И изведнъж Ритник вика. И тогава с готовата фирма изолации отивам в Банско. Една вечер, така за купон. Се разхождаме с един мой съученик и вървим, то е тъмно. Вървим по Търговската улица тогава на Банско. Вика, тази къща е на бащата на жена ми. И сега, нали, там леля му почина и ще дават някой да я строи. Викам, как ще стане строителство? Вика, един предлага тук 30%. Не викам, дай да им предложим 32. Ще вика, ако им предложим 32, сме ние, бе. Да. И аз го правя веднага него съдружник. Той е банкер. Бачкаше тогава. Правя го веднага него съдружник. И отиваме и подписваме договора на другия ден. Реално първата си сграда е в Банско. Банско, да. И то буквално всичко се разви за един ден. Отивахме, видяхме се с неговия тъст. Той каза, добре, строили ли сте други сгради? Строили сме, ама като изпълнители, подизпълнители. На морето са, далеко са. Да. И той човека вика, щом са на морето, значи вие сте моите хора, аз съм от Добрич. Да. Той пък там заверян зет в Банско. Значи вика, вие сте моите хора, пък и аз правя зет му съдружник. Да. Нали, той ще си получи обезщетението и отделно от строителната печалба ще вземе половината. Да. Което за него е супер, нали? Няма какво повече. И така, това беше първата ни сграда на обезщетение. Малко след това във Варна подписах един договор за строителство срещу възлагане на една сграда на улица Брегалница. Там по-късно живях много дълги години. Оставих си апартамент в нея и това беше началото. То много от хубавите неща стават така. Така ходиш и просто лавяш момента. Всъщност, хем получаваш, но то пък всъщност, като се замислиш, ако не е имал този ритник отзад да те уволнат без причина, ти пак щеше да се разхождаш в Банско, обаче щеш ли да предложиш най-вероятно да строиш сграда? Може би в този момент не, защото щеше да си въртиш другия бизнес. Аз там се чувствах много комфортно в тази фирма. Беше много хубаво. Значи, със сигурност нямаше да го предложиш. Нов телефон, нямаш началници, цяла източна България, нямам никой, не ме наблюдава, пише едни отчети в края на седмицата. Беше супер. Възможно е, можеше и да го предложа, не знам, защото аз бях готов вече за това нещо. Бях готов да го направя. Подготвил се преди това. Психически бях готов, че в някакъв това се случва 2005 година. Ти знаеш, бума беше тогава започна някъде Тогава започва 2004-2005 до към 2009. До към 2008. 2009 беше. Аз тогава съм бил 6-ти клас. Чел съм много, но реално повече се интересувах от ритъм в квартала. Тия времена. Което пък интересно ми е, защото всъщност ти си човек, който си преживял двете кризи. Най-сериозните 97 и 2008-2009. Реално ти стартираш изолация точно преди кризата. В началото на бума и после какво беше за един строителен предприемач кризата 2008-2009, хората като спират да купуват? Всъщност ти как оцеля? Тогава много като тебе фалират. Аз оцелях малко на техен гръб, така да се каже. Защото... Интересно, още по-интересно става. 2009 година аз виждам, че вече стандартният начин на работа, купуваш парцел, строиш, продаваш, не върви. Нито пък да строиш на обезщетение, защото няма никакви продажби на зелен. Просто той телефона спря да звъни. И почна да звъни 2013 година. 13-14. За първи път така много слабичко. В този период се купуваха само готови апартаменти. Основно ново строителство, ако излезе нещо и то на много така атрактивна цена за купувача. Да. Въпреки, че банките се събудиха може би 2011-2012 година. Просто хората страшно много се оплашиха и много ги хвана. Много дълго време ги държа. Той е страх. И тогава аз започнах да довършвам започнати сгради.
изостава хора, дето не могат. Примерно трябва му 1 милион, ти кажеш над 1 милион, даже я довърша. На 1 милион. Примерно казвам. Не, въобще. Те тогава Хубавото са били тогава други беше, парите, че моя съдружник Мгм. работеше в банка. И точно в началото на кризата, ма не беше започнал Да. още, ми се обажда един ден и вика, има една акция тук в банката, даваме потребителски кредити. 100 хиляди без обезпечение, овердрафт. Да. Си викам, хубаво, що да не вземам, може нещо да измислим. То на Да. нас, строителите, винаги ни трябват пари. И той ми го отпуска това нещо и кризата почва. И аз с 100 хиляди лева живи пари тогава бях много оборотен, много интересен. Тогава никой нямаше живи пари. Тогава всичко беше, след 2009 година, всичко беше бартер. Ама бартер. Заменяха се всякакви неща за всякакви неща. Аз имам един приятел, вика, аз заменям абсолютно всичко, без жената и децата, но за жената не е много сигурно. Не е много, зависи от предложението. Аз вървя един ден, смятай какви години са били, вече вървя по адвокатската градинка така и гледам в далечината табела, ама не е така хоризонтална, ами вертикална и пише Да. бартери. И викам, някой със светна тук да направи магазин за бартери, Да. което ми се струва логично, защото то няма никакви кеш пари. Всичко беше така стокова търговия. И викам някой със светна да направи такъв магазин или офис за бартери, в който това нещо да се легитимира по някакъв начин. И се приближавам до това място и виждам, че пише батерии. Всъщност, то вече... на мен главата ми вече всичко е било бартер. Всичко е било бартери. Интересно е било. Да. Сега не знам, много хора казват, че натам отиваме пак. А пък аз не ми се вярва чак така да станат нещата, защото вече друг свят живеем. Чак така да се сринат. Аз не вярвам това нещо да се случи лично. Чисто обективно, нали, може би, ако гледаш другия подкаст, ще видиш и мотивите ми какви са, но за мен има неща, които не са на това ниво, което тогава бяха. Всъщност, какво представляваш финансовата криза от 2008 година? Това е нещо, което е било подготвено и е едно охлаждане на пазара, което тогава е трябвало да се случи. Да. Пазара, въобще световния, въобще икономиката, тя е като един автомобил, който наливането на ликвидност е все едно подаване на газта. Отнемането на ликвидност е отнемането на газта. Ако ти държиш прекалено дълго време газта на максимум, двигателя или тая кола прегрява и е много вероятно да се счупи и да излезе от пътя или така нататък. Това понякога дигат лихвите да отпуснат малко газта. Да, това е. Нали, вече Япония вече 30 години не е имала финансова криза. Нали, там се върви с един плавен темп нагоре. Много ниска инфлация, нали, контролирана, по-висока от нормалната. Примерно, ако нормалната и здравословната инфлация се смята да е 2%, там е примерно 4%. Да. Върви много плавно и не е минала никога през кризи. Вече 30 години в Япония им не е имало кризи. А тук те обясняват на хората, че е 3% или там 3, колко беше. Нали, всички знаем, че не е толкова. Всеки го усеща по джоба си. Абсолютно. Добре, а кога е на изолации всъщност? Кога усети, че си голям? Че си направил нещо голямо? Кога усетих, че съм успял? Или коя сграда беше? Или момент, не беше който сграда. Каза, нали, стигнах там, където искам да бъда, сега ще надграждам. Той е един друг момент. Малко е личен. И третия фалит да не забравим. Първи, втори минах. Ще го разкажа третия фалит, но този въпрос е много готин между другото, защото аз мога да направя много ясна разлика кога съм успял и кога съм бил не успял. Един мой приятел, колега още от казиното, се разболя много тежко. И трябваше да му се помогне. И аз не можех да му помогна. Бях в такъв момент, просто нямам. Тогава беше втория ми фалит долу-горе с това барче, се занимавах. В края на
на месеца при мен влизат някакви примерно 200 лева. И аз отделих някаква малка сума, обаче по никакъв начин. И го виждах как си отива и нищо не мога да направя за него. Нали, ходих при някакви приятели, но тогава хората бяха много различни от сега. И не можах да му помогна. И преди няколко години се случи нещо подобно с друг мой близък човек. И аз успях да му помогна. Успях да отделя много сериозно количество и успях. И тогава разбрах, че съм успял. Просто когато ти можеш да отделиш от себе си една крупна сума, защото в такъв момент става въпрос за пари, и това нещо да не те събори, че си успял. И да спасиш човешки живот. Да промениш. Да казваш, че тия пари, нали, ги изваждаш от твоя оборот, тогава си успял. Всичко друго е много временно. Нали, може да имаш много сделки, може да правиш в момента 100 милиона, може да правиш 50 милиона. Не можеш ли да отделиш една такава сума и да кажеш, това е нещо, аз няма да си го върна никога, но го давам с ясното съзнание, че искам да го направя, това е да си успял. Нищо друго. А иначе... Не са сградите и тухлите, че изглеждат хубаво. Всъщност това е... Друго е. Да, това е също. Човешкото, реално, когато ти можеш да бъдеш човек, който да помага, без това да ти пречи на теб. Да, без да ти събори по никакъв начин бизнеса. Даже обратното. Поздравление, че си го направил. Истината хора ще го направят. Дори малко хора ще го направят, които имат възможността да го направят. Не знам. Защото няма да... Много е лично. Да, лично е, но и много малко хора с пари ще отделят така крупна сума и ще го направят. То всъщност, да. Честно казано, напоследък виждам, че не е точно така и много, много ми става готино. Виждам скоро, мисля, че на тия на Щилян и на Георги. И на Георги, някакъв техен приятел, защото те направиха кампанията, за 30 и няколко часа събраха много голяма сума. Такива общи кампании има много и много хора дават. Да. Въпросът е, че вече и сумата беше наистина сериозна и хората, които участваха в нея, сега може да са били много, но са отделили така от себе си и мен много ме радва, че това нещо се случва. Аз отделям постоянно и още преди години си го направих. Може да е някой път да е 2 евро на ден, ама да е всеки ден. Защото навсякъде има кутии, има кампании, гледаш, четеш. И сега не си спомням, мисля, че такава по-голяма сума никога не съм дал на един път, но пък гледам всеки ден да давам. За да може някакси да се върти живота. Нали, общо взето, защото ти даваш добра енергия на тия хора, не даваш само пари, ти пожелаваш, ти се молиш за тия хора да успят. И аз в моята глава така си го направих. Нали, спестявам си някаква сума, всеки ден песта по-малко, всеки месец песта по-малко и всеки месец или всеки ден дарявам по-малко. Но не го правя, виждам някаква кауза, тук ми харесва, отивам и давам голяма сума пари. Аз давам за много каузи и постоянно. Нали, за някои, които се въртат по-често, давам повече. Аз съм много вярващ. Това е едно от нещата, които смятам, че много ми е помагало и съм сигурен, че човек, който дава, няма как да няма. Той винаги ще бъде богат. Не говоря само за пари, защото парите са част от енергията. То не е материалното, то да се събудиш с... Ти когато даваш, ти се събуждаш, както ти казваш, ти се събуждаш с една... енергията е друга. Увереност. Да, една благодарност, едно такова, то самото чувство е... благодарен си, че нали, имаше една приказка, няма за какво да съжаляваш, ако сутринта си видял тавана на спалнята, родителите сте видяли на спалнята тавана, нали, всички сте си отворили очите. И точно да се върти тази добра енергия, просто на мен ми е лесно да е всеки ден, да е по-често, да не примерно да спеста една сума и да кажа сега аз чакам някой кауза, която да ме грабне. Не, просто давам. Знаеш какво се случи тук съвсем наскоро? Нещо, което ме потреси в тая връзка. Ние напоследък кампаниите, които правиме,
и към Камарата на строителите и лично в нашата фирма ги обявяваме. Нали, Да. до тогава аз не съм искал да има публично, защото смятам, че нали, дарителството трябва да е някакъв такъв по-личен акт, по-скрито. Напоследък обаче ги обявяваме тия неща и ги публикуваме във Фейсбук и стават достояние на много хора, което е нож с две острията, защото нали, винаги можеш да получиш хейт за това, че Да, че го го правиш за показваш. реклама, Да, един ти, вид. да. Да. Ма ти ги получаваш от тия де така или иначе няма да дадат повечето пъти. Винаги има, аз това го научих в този тежкия период между двете в кризата. Винаги има в една общност, аз тогава го смятам в една сграда, винаги има едни 5%, които са супер хейтери. Значи Да. ние отиваме при тях, завършваме им сградата, сграда, която е била фалирала. И те са нямали, плащат наем, плащат заем, нямат никакви опции. И на финала тия хора първо не си издължават сумите към нас. И второ, нахейтят. Ма хейтят на здраво. И то на такива събрания, на които тая енергия е изключително вредна. То е като да пуснеш една капка нещо Масло в гадно меда. в меда. Точно. И има винаги 5% такива. Има винаги едни 5%, които са останали, възхваляват ти си най-великият, ти ни спаси живота, ти направи хора, ние щяхме да се самоубием и някакви такива. Има 90% нормални, които ти казват искрено ти благодаря за това, което направи. Наистина, може би нямаше много хора да го направят. И до там. Нали, няма нужда от супер възхваляване, но няма нужда и от този отвратителния хейт, който нали, и да не беше ти, то някой друг ще да дойде да го направи. Ти сега чак толкова много си направил. А пък едната сграда беше много интересна. Тя беше точно в кризата. Сграда, която софийски инвеститор започва да строи емблематичен комплекс в Трошево. 9 сгради са общо. Построява първите 2 и останалите ги прави на груп строеж. Разплаща с ГУСВ, тогава имаше една такава все още главно управление строителни войски. Той плаща на ГУСВ цялата сума и малко след това ГУСВ фалират. И спират да строят, съответно. Той няма пари, инвеститора, и почва да се мъчи. От някъде, от тук, от каквото има да събира по-малко, обаче хората усещат, че той закъсва, знаят за ГУСВ, че са фалирали, опасяват се да дават пари и почва да се бави строителството в най-тежката криза. И ние отиваме вече, когато почти е спряло. Той не може да повече да вади пари, те не му дават, не си плащат апартаментите. И аз отивам на едно събрание тогава, някъде към 100 човека. Това е много голям комплекса. Една събота. По тениска съм. И 100 човека ме гледат в очите. Какво ще правим сега? Ние нямаме доверие на никого. Няма да даваме повече пари, защото не знаем тия пари. Давали сме до сега. Те не влизат в строителство. Отиват за ДДС, отиват за някакви неща там. Фирмата си плаща, обаче при нас влизат много малко. Пък не искаме тук да влизат в обекта и да се довърши. И аз викам, добре, ще направим така. Вкарвате всичките пари, които имате да давате в една ескроу сметка. Имате да давате примерно 2 милиона. Необходими са за довършването на сградата 2 милиона. Грубо, да кажа 1 800 000. Достатъчно са, има пари. Просто хората не искат да ги дадат. Вкарвате ги в една ескроу сметка. Аз започвам да работя с мои 100 000 лева. Като направя СМР за 100 000 лева, идвам да ми подпишете актовете и си усвоявам от сметката 100 000 лева. Колкото имам разписано и извършено строителство, толкова дърпам от сметката. И го завършихме. Обекта стана той е хубав комплекс. прекрасен, на радост 9. И там тази статистика се потвърди за пореден път. 5% некоректни хейтери, 5% и 90% хора, които си живеят и просто живота им продължи, защото беше спрял. Добре, ти имаш сгради и в София, спомена преди малко за Симеоново, обаче имаш и една, която е доста, в сравнение с Симеоново, размера е внушително различен.
Сега да не сбъркам адреса, мисля, че беше Цар Борис трети, нали? Там беше. Да. А, разкажи, примерно, ако мога да сравним Дубровник, сградата на Дубровник с сградата на Цар Борис трети. Това са две супер големи сгради, трудни за изпълнение. Обаче сравни двата града. Мен това ми е по-интересно, защото аз съм бил в двата града. Администрация, глупости и така нататък, нещата, които се случват. Къде ти беше по-трудно? На Дубровник? Ти там взе също сграда, която не беше от инвеститор. Аз живеех отсреща в общежитието, гледах строежа. А пък, доколкото знам, в София не беше така. Не, Там София е стандартен. стандартен строеж. Но горе-долу, предполагам, се сблъсквате с еднаква администрация и при двата случая. Не. София администрацията беше брутално тежка. Под еднаква имам предвид, че стъпките за строежа са еднакви. Не, че двете двете сгради да кажем, че са различни, но можем да сравним една сграда във Варна, за която сме подписали договор за строителство срещу обезщетение, и тази в София. Да. Администрацията във Варна тогава, да кажем преди, беше доста по-френдли, приятелска към инвеститорите. Администрацията в София ни 2 години след входиране на документите, на готовите проекти в София, нямаме разрешение за строеж. Всяка седмица си записвам час при главния архитект или там в отдел архитектура в НАК и отивам да видя какво става с моите документи. И какви ли не забележки сме получавали, връщаха ни ги под всякаква форма. Изключително, това е почти 2 години. И на втората година аз викам, това нещо не може да е така. Има нещо тук, което аз... Не е като във Варна. Тук този човек няма да ни разпише. По никакъв начин, каквото и да става. И тогава намерих контакт с един наш приятел, съученик на мой приятел, и той звънна и всичко се случи за една седмица. Добре, ама каква е причината? Защото имам човек в НАП, нали, така пееха. Защо не иска да разпише? Ти ако си изряден с документите, него какво го спира? Мисъл, иска кешовица. Ами ни пробвахме всякакви варианти. Всичко. И той не. Щом сте от морската столица, не. Това не знам дали е оказвало някакво значение. Сигурно е имало значение. Пратих един приятел, той каза, не са от нашия отбор. Това беше коментара. Не са от нашия Това не отбор. дига ли цените на строителството? Как? Защото той, ако разпише, примерно там да се застрои булеварда, ще има избор, хората ще имат избор. Не говоря за конкретния булевард. По принцип, ако се строи, нали, масово, на това нямане, защото всеки вика, че се презастроява, ама няма чак такова презастрояване. Според мен. Аз съм на същото мнение и това спиране на строителството, то супер много повишава цените на имоти, защото ограничава предлагането. Също е тук с тока и с водата. Особено то е във Винница. Дали ще е неодобряване на ПУП-а, дали ще е липса на ток, дали ще е липса на вода, дали ще е липса на канализация, дали ще е някакви там, примерно, червени зони, които са направени безразборно, просто някой си ни кръгчета е очертава и решава, че там е свлачище, няма да се прави нищо. И твой имот дори и да не е в свлачище, нали, ти трябва да направиш някакво обследване, укрепване на цялата зона, което е непосилно за един инвеститор. И реално там приключва. И това са такива хватки, с които се ограничава строителство, защото почти няма кмет във Варна, който да се е изказвал ласкаво за строителство. Всички са опитвали да го ограничават. Това не го разбирам. Честно, нали, мисля, то прави града по-красив. Ако строителството е подредено, нали, примерно Банско, както има визия. Банско не може да строиш така.
Нали, Да, и каквото това си съм искаш. си го мислил, че тук липсва визия със сигурност. Не мога да направиш една такава сграда в бароков стил и до нея да направиш някаква друга в индустриален. Той в чужбина съм чувал, че е така. Има си Повечето стил, градове, да. боя, номер на боята и така трябва да изглеждат Общината ти нещата. казва етажност, фасада, визия. Колко паркоместа иска и тя да я оставиш, нали, да има за обществено ползване. Това всичкото Тога- нещо има някаква подреденост. Нали, тук и в София липсва такова нещо. То в Така. България... А не, ти кажа, че в Банско е така. Банско го има. Банско го Може има. би. Там, нали, Да. въпреки хаоса, там има някаква подреденост. Или То поне може аз би е когато на работя. местно ниво. Точно, В смисъл, на те си местно ниво. решили да е така, не че... Да, и за да Общинския може съвет да го е си- приел това нещо и там не допускат. Има един хотел само, който е в различен стил. Като влезеш в Да. Банско, там на реката, какво беше. Не съм ходил в Банско. Иначе всички Не съм стигал до там. всички други сгради са в един и същ стил. Те ти казват, трябва да бъде такава и такава фасадата, с такива елементи, с такива Това е парапети. супер. Браво на Банско. Да. Така има визия. Така мога да повишаваш също цени, ама ги повишаваш с визия, не с липса на продукти. Общо взето пазара дава. Ти спря ли да строиш в София? Отказа се от там, от този град? Или Ами не съм продължаваш се да... отказал. Сега ни предстои работим върху един проект. За там доста сериозен. Към 20 000 квадратни метра в Левски Г. Точно до телевизията на Слави Трифонов. Мгм. На 100 метра от неговата телевизия. И то там... Около то Слави вече- Трифонов. Да, се въртим. да. То там в Левски вече няма на къде. Сега метрото много дига цената. Аз до преди година и половина бях в Левски, нали, работех в София. Продавах сграда в Левски на 1,2, 1,1000, около 80, между 80 и 88 двустайни апартаменти. И всеки ми казваше, ти лут ли си, кой ще отиде да живее там? Левски Г. Левски В, Левски преди Г. Левски Г. Да. И сега са по 2200 на квадрата. Мгм. Да. Ма тогава на мен всички ми обясняха, че съм луд, даже да си помислят, че само идеята да взема ексклюзивна сграда, нали, те казаха, ти ще се изложиш пред строителя, ти няма да я разпродадеш. Към сега апартаменти по 80 евро в София, Как няма ги продадеш? Той е много хубав квартал, защото... там цената стана, сега е много, като гледам колегите какво продават, по 2-2,200 на квадратен метър. И е много хубав квартал, защото е много уреден. Има много хубави училища, детски градини. Има пространство, има въздух, има паркчета. Ние където сега, живот и здраве, ще я почваме тая сграда, малко след нас започва царевицата. Мгм. Там има насъждение и в момента царевица. Тя е нас- накрая баш, Да. да. Там има един басейн Варадеро. Мен това е нещо първото, което видях там, като отидах на парцела. Беше този басейн. Супер много ме изкефи. Значи пред сградата има парк и веднага зад парка е този басейн Варадеро. Мгм. Много готин. Викам ти, метрото ти е тук, спирката е отпред, широк булевард, Да, ти там парк си, и басейн. те си два булеварда близко, и Ботевградско и другия му забравих името. Да, и излизаш наляво и тръгваш за Варна. Да, не съм се отказал напълно от това е София, хубавото но... в София на такива сгради. Излизаш наляво и тръгваш за Варна. Да, по табелата за Варна. Табелата за Варна. Да. Между другото, много са ме питали защо не живееш в София, при положение, че имаш, нали, такъв сериозен бизнес там. И аз винаги съм отговарял, че това не е моя град. Аз това отчуждаване между хората, което го виждам в София, тия задръствания, Там е ад в това нещо. ужас. И хората са различни, просто те са в някакви много малки общности живеят, нали, с ограничен кръг от приятели и много по-малко комуникират Аз помежду не си. можах да приема факта, че като звънна на приятел да пием кафе и той ми казва, мога след 2 седмици. Казвам, аз ти звънна да пием кафе днес, утре, примерно, нещо такова. Като по филмите, искаш ли да отидем на кино след 1 месец? Ти след 1 месец? Какви си ти оговорки след 1 месец? Та не можах да свикна с това нещо. Пък и ти, като си живял на морето, да отидеш после в град без море е много тегаво. На мен лично. Опитах се да го заместя с язовир Искър, не стана. Аз Не е същото. тук лятото, особено 4-5 часа съм на плажа. Аз не ходя през деня, Да. защото е много горещо, но 4-5 часа
това не мога да замениш с никаква терапия, с Абсолютно. никакъв антистрес, някаква антистрес дейност. Ти каквото и да направиш 5 часа в София, какво мога да направиш 5 часа в София? Се качиш на Витоша. Трудна работа. Трудна работа. В Борисовата градина, Южния парк, зависи къде живееш в София. Там е на микрорайони, там не можеш да отидеш навсякъде. Да, не Ако, отиваш в защото- парка и какво правиш? Ако не живееш близо до това място, ти имаш 1 час колата път, примерно. Да. И то Така точно че- в час пик. То там с кола е... Нали, затова много хора ползват метрото. Добре, да се върнем на... нали, вече... Всъщност, как стигна до председател на Камерата на строителите? До председател на Камера на строителите, аз участвах активно в живота на камерата преди. Интересувах се. Имаме нали, още 30 минутки да си поговорим повече за строителство и материали и трудностите там. Мгм. Всъщност ние направихме, да знаеш, 2 епизода направихме. Просто много хубав разговор се получава и не исках да го спирам. Така че ще имаме 2 епизода. Ти ще прецениш Вече какво да оставиш, какво да... отиваме към час и 40 минути. Не знам, аз не ги усетих. Час 40 минути. Което е супер. Ще направим 2 епизода тъкмо. Добре. И последния половин час да си поговорим повече за строителство. Иначе личните истории бяха внушителни. Благодаря ти. На мен ми е готино, честно да ти кажа, и Радвам съм се, си че... мислил, че тая книга, която искам да напиша, поне аз няма да седна да пиша. Тая половинка, която смятам, че съм Мгм. написал, аз се диктувах на някакъв такъв На диктофон. на диктофон, който превръща в текст. Тя е Аха. без препинателни знаци, без главни букви, без После изречения. редактор трябва да... Някой ще трябва да Да. седне да... И си мислех, че ако искам да продължа, трябва да седна с някой, който да ме потикне така да разкажа, само че по-подредено, нали, и по-монотонно, защото тук го правим да е все пак да е по-интересно и по-забавно. Така бих могъл да я довърша, защото иначе трудна работа. Ами това е вариант. Мен са ми предлагали, мога да питам да те свържа с такива Аз хора. сега имаме отскоро една журналистка, която работи за камерата като пиар. Да, Мислех направете го. Това Да, е да. лесен вариант, в който може да си завърши книгата и да стане доста по-бързо. И ще стане много по-готино, защото ако седна да пиша, аз нямам стил. Не съм писал никога. Тя ще знае как да го направи, да. Тя с това се занимава. Трябва да го направи. Но се радвам, че съм те подтикнал правилно да разкажеш, че си се разговорил. Да. Та за камерата да ти разкажа, там просто преди 3 години влязох в управителния съвет на камерата на едно събрание. Един от членовете на управителния съвет не беше дошъл на това изборно събрание и хората казаха ми, той щом не е дошъл тук, би трябвало да нали, най-вероятно няма желание за това нещо. И казаха ми, има ли някой тук? И мои колеги ме предложиха. И влязох в управителния съвет на областния съвет на Варна. И в тия 3 години, понеже аз виждах по някакъв начин работа на камерата малко по-активна да бъде в действията си, това нещо съответно колегите ми го виждаха и им предложиха ми да стана председател. И аз приех някакси всичко стана от само себе си. Стана по естествен път. Не е имало никакво напрежение, нито в камерата, нито между колегите ми. Нали? Всички бяха единодушни, че трябва така да се развият нещата. Това е супер, значи са видели лидера в твоето лице. То там няма лидерство в това. Там не водиш някого. Там просто има активност и правилни постъпки, поведения и стратегии въобще като цяло. Защото камерата, това е една що горе консервативна организация. Нали, много хора бъркат камера на строителите с камера на инвеститорите или някакъв съюз такъв на инвеститорите. Там са фирми, които се занимават с строителство, имат интереси в строителството и са строителни изпълнители. Докато това, че в голяма част строителните фирми са и инвеститори, и предприемачи,
Това е нещо различно. Камерата, първото нещо, което се гледа е интереса на строителните компании, като строители, като изпълнители. А като инвеститори вече това е нещо малко по-различно. По-различно. Пак е в разбрах. приоритетите на Мгм. камерата, но не е на първо място. Приоритетите на камерата, които сега на едно от на последния управителен съвет в Велинград бяхме, са няколко. Това са законодателството, това са плащанията забавените към фирмите, това са индексацията на цените, защото в България много трудно се индексира договор, ако Това е при обществените при поръчки. обществените Да. поръчки. Повечето са насочени там. И едно от нещата, които също е голям приоритет на камерата в момента е дигитализацията. Защото това е начина ние да преборим корупцията. Мгм. Защото ако някой там си стои и ти вика пъдни, легни, яш пръст, да донеси ми пера от жълт гълъб или нещо друго, за да ти подпиша, няма как да това нещо да не е свързано с някаква корупция. Разбира се. Да, има логика. Добре, вие предполагам си обсъждате и това нещо, което се случи с материалите последните 3 месеца. То почна още миналата година. Но аз им чувство, че откакто влязохме в еврото, нещата ескалираха бурно. Абсолютно. Много бурно. Абсолютно е така и аз освен четох статия на председателя на Комисията за защита на потребителя. Да, КЗК. КЗП, КЗП. да. Но то според него нищо не се е повишило след много година. Аз им Чак чувство, че сега, тия хора, нали, те нали са КЗК и КЗП. точно така, да. Едното е защита на конкуренцията, другото е на потребителя. Не знам тия хора какво работят. Те, нали, за енергопреносните също се събираха там, правиха проверки за тока и така нататък. Те там е кевър, там е... И тях викаха по телевизиите да обясняват. Да, но той човекът сега казва, то след влизането в еврото нищо не се промени в цените. Чак сега, когато започна войната и почнаха да се дигат цените на петролните продукти, чак сега вече почнаха да се вдигат цените. Допреди това не. А пък аз знам имаше от пресата някъде излезе, че има над 20 000 жалби. Това е само за първия месец. 20 000 жалби. То всеки един от нас усети по джоба си. Голяма част от цените станаха по 2. От лев стана на евро. Примерно фризьорските услуги, някакви такива по-дребни неща, които вече примерно 10 лева са нищо, стана си 10 евро. Козметични процедури, всичко свързано с труда на Всичко хората. стана. И в строителството няма как това нещо да не бъде, да не се отрази. И то се отрази най-вече през цената на бетона. Това беше нещо, което най-много се повиши и то веднага след Нова година. Фирмите за производство на цимент, те са общо взето са 3, си вдигнаха цената, по някакъв начин се обосноваха там. За мен не е ясно защо, зелена сделка, защото тогава след Нова година нямаше реална причина да се повишава цената. Само прехода в евро не е причина да се повишава цената. Но цената на бетона се вдигна с 25% от 15 януари. 25%. Без основания. Според мен нямаше основание за такова голямо повишение. А пък всичко свързано с цимента, той са шпакловки, лепила, заплочки, страшно много циментови продукти, веднага се актуализираха. Желязото имаше малко повишение, там беше 5%. Друго голямо повишение е в тухлите. Тухлите се дигнаха, те още преди Нова година скочиха. Аз чух, че преди Нова година и трудно са се намирали. Да, то още е така. Още го има това. Това не е ли спекулация? Или просто няма? Това е... Не знам. Аз, честно казано, има недостиг в производството просто на тухли. И оттам се вдига цената. И то драстично, примерно 20%. Сега от вчера, онзи ден, пак има ново повишение. Пак с 5-6% в тухлите.
това неминуемо ще окаже значение на крайния продукт. Няма как да се вдигнат цените и да не се отрази. То е невъзможно. То при всички продукти е така. Ако се вдигнат нещата, от което се произвеждат, Да. Бях си говорил с един ваш колега в София също. Той ми каза следното. Преди 2 години, като строя сграда, човешкият труд ми е 25% от разхода за сградата. Сега, като строя сграда, ми е 60% от разхода за сградата. Толкова ли се вдигнаха заплатите на майсторите и строителите реално на работниците, които са на строежа, така да го кажем? Ами, според мен няма чак такова голямо повишение. Аз мога да ти кажа абсолютно всички цени са ми в главата. Нали, примерно, едровите цени за кофраж, арматура и зидария. Това е, нали, структуроопределящо за грубия строеж. Не са повишили чак толкова много. Дигнали са, но да кажем с 20-30%. Нали? Ти говориш за пъти. Ето, може би общо казано, защото сега за последно ми разказаха една смешна история за един кранист, ето той иска от 30% увеличение на заплатата, не повече. В София ли? Да. В София кранистите, това е много интересен момент, той е изкривен пазара. Кранистите, всички кранисти, които работят на територията на София, са в една Viber група. И в тази Viber група се пише в момента надника, те са на надник, повечето кранисти взимат на ден пари. Надника на един кранист е толкова пари. И ако утре някой се договори с 10 евро отгоре заплата, веднага пише в групата. Моя надник вече е с колко пари? Ти си направил организирана група? Абсолютно. И това е феномен. Сетил сега, някой направил е. Ами, да. Сега не, че, нали, в България 2 души са чета, 3 са чета с предател. Да. Има и аномалии, нали, може да се намерят пак нормални хора на нормални цени, но като цяло там е такава ситуацията. Извинявам се, но ние снимаме в работно време, пък брокерите им... Да, ще трябва да се отговаря и на клиентите. Между другото... Интересно, че едновременно си пишем с клиента, защото аз не очаквах да си говорим толкова много, но разговора е супер и няма да го прекъсваме. И аз им пиша закъснявам и те в същото време ми пишат закъсняваме, което е супер. Да. Ти знаеш, но може би ще е интересно това, което ме свързва, нали, с твоите колеги Нелко и Лео. Ние с Нелко се познаваме от студентските ми години. Това е 96-7 година. Тогава. Да. Раждал съм се тогава. Тогава сте се запознали. Ние тогава сме били на една... Преди моята ясла. Софри с него. Той е... Защото са много истории за тогава. Той е било... Да, изключително готин събеседник, който и може да говориш на всякакви теми. И много сериозно, нали, за бизнес, защото той прави сериозен бизнес, но може да говориш и така откровени простоти, както ние ги наричахме, ама глупости, които сядаме и просто така се изливат и се смееме и много така подходящ човек за маса. Да. За мен специално. Ами, не знам, аз съм им го казвал и на тях някакси преди 9 години, когато им влязох в офиса, си го усетих. И така си тръгна. Усетих ги още от интервюто. Те са ми споделили, че те са ме усетили от интервюто, нали? Затова много бързо станаха нещата. Да, те ти гласуват доста голямо доверие. Но, гледам да го оправдам. Нали? Защото има много хора особено сега в тия последните години, където се правиха лесното сделките. 2 години направи 10 сделки, повярва си, отиде, отвори си агенция и забрави откъде. Пък, не знам. Защото и мен много пъти са ме питали, нали? 9 години опит имаш Пловдив, София, Варна, интервюта, хора, можеш да обучаваш. Аз като съм си на мястото, нали, като в
всеки един екип имали сме скандали, караници, после сме се сдобрявали, после пак сме се карали. Ако му дойде момента, те ще са първите, де ще разберат. Обаче аз като съм си на място и се чувствам добре, за какво да сменям фирма или да правя моя и работя с колеги, на които имам доверие. Българската професия дава възможност за допълнителни доходи извън комисионни. Това много малко колеги се сещат за това нещо. В инвестиции. Аз пък това мисля, че водещо трябва да бъде при това, когато започваш да работиш. А ти имаш преди инвестиции в имоти, защото стигаш първи до информация. Аз за съвсем друго си мислех, че говориш. За какво? Ами, ние брокерите, както даваме процент на хора, които ни препоръчват, така и всички хора в бизнеса дават процент, като ги препоръчваш. И когато се обградиш от специалисти в много области, това също. Мен ме базиха, че съм построил комунизма, защото аз давам на всеки по нещо, като ме препоръчвам, а и аз имам от всички, като ги препоръчвам. Да, това не съм се замислил. Защото ти реално работиш с строители, бригади, адвокати, нотариуси, хора, които правят врати, с всяка една частичка от бизнеса. Ние, брокерите, даваме процент, когато някой ни препоръча да направим сделка. Всички хора го правят това нещо. Всички предприемачи си плащат за препоръките. В някаква част от хората това изглежда малко като некоректно да взимаш процент, особено пък от някой близък, нали, да му препоръчаш прямо плочкаджия и после вземеш пари от плочкаджията. Аз с един от моите приятели съм се скарал по подобен начин. На времето преди 10 години, последната може би пирамида Segway или какво беше, нещо такова. Нали, там правя... Той е типична понци схема беше, само че закърпена с едни карти за отстъпки. И така вкарах един мой приятел в тая казах му то тогава си купуваш като какво беше, бизнес акаунт. Някаква голяма простотия беше на моя позната, която се занимаваше с това. Тя ме пита, дай ми твои 5 човека, които биха си купили такова нещо. И викаме, това е понци схема. Не, моля, Викам, добре, обери се. Един от тях си купи и той не се доса за това, че е загубил 2000 лева в тая схема. Да. Ами се разсърди, че аз съм взел 200 лева комисионна. Заради това, че съм го препоръчал. Това вече си може би менталитет на човек. Да, има го обаче в България, защото ако се сещаш на времето в комунизма, това нямаше пари. И не се тогава всичко... Ти не се сещам. Съм бил роден. Тогава всичко ставаше с връзки. Да. Той сега е така. Сега може да стане и с пари, може да стане и с връзки. Тогава просто пари нямаше. Да. И всичко ставаше с връзки. Между другото, много интересен случай. Те връзките ти създават. Те реално в момента парите ти създават връзките, защото ти като го направиш един път и вече имаш връзка там. Реално погледнато. Да, но има да кажем все още, нали, едно такова мъжкарство, едно приятелско отношение, особено във Варна. Звъниш на някой и му кажеш, трябва ми еди си какво, той ти го препоръчва ти, обаче не винаги, нали, ще ти вземе примерно или ще вземе от някъде комисионна или нещо такова. Има го и този момент. Сещам се една моя позната, като отиде живее в Египет. В Египет всичко се случва само с връзки. Там парите нямат значение. Нали, Интересно. Да, казват му Хабиби бизнес. Тя се мъчи 3 месеца да си открие банкова сметка. И не може да се открие банкова сметка. Отива в това, уния я връщат. Не, че не може, но тя е чужденец. И накрая споделя там с един нейн колега, вика, не може да се открие банкова сметка, не може да взема карта. Да си получавам там, нали, да се разплаща. Той вика, чакай, сега ще звънна. Обажда се и след половин час тя има банкова сметка. Това му викат Хабиби бизнес в Египет. Всичко става по този начин. Той тук го има на места, ама тук не е чак така, може би, като там. Няма толкова Хабиби бизнеси. Да. Добре, а след всичките тия вдигания на материали и така нататък, накъде сега всеки предвижда, че горе-долу балона са бил спукал, вече сделките сега излязоха данни за последното 3 месече са над 20% спад на сделките. 20% не е нищо.
Според теб няма да рефлектира на цените, въпреки че аз смятам, че за да се срине един пазар ценово, отнема много време на продавачите да са светнат, че цените им са високи. Година и нещо, Не, вече те се има. задържат. Значи при нас се натрупаха няколко фактора, които се отразяват на цените. Първият фактор, това е една цикличност, която я има винаги в края на годината. Януари и февруари винаги са слаби месеци. Да. Това съвпадна с еврото, когато има една много голяма предпазливост в хората. Отделно почна война. Да, почна и война. Станаха май много неща на един път. Станаха много неща. Отделно повишаването на всичко. Вдигането на цените. Тая инфлация, тя също плаши хората. И тя ги плаши до един момент, нали, когато страха върви така, а активността върви в обратната Да. посока. Нали, страха върви нагоре, защото не се знае утре ти ще имаш ли пари за хляб. А пък и активността върви надолу, Върви към надолу, специално гледаш, за ще имаш. имотите, защото ти стискаш парите и викаш сега не му е времето да правя големи инвестиции. Обаче, те пари в джоба ти се стопяват. Колкото повече страха върви нагоре, толкова повече върви инфлацията нагоре. Да. И тя върви с бесни темпове. В момента най-вероятно ще бъде над 30% реалната инфлация тая година. Тоест, всеки един актив, който ще ти запази стойността на парите, трябва да се повиши с 30%. Проста логика. Това е от една страна. От друга страна имаме повишение на себестойността на строителството. От трета страна имаме тия пари, които така или иначе ги наляха резерва от БНБ, го наляха в банките, като ликвидност. Мгм. Банките в момента, още ги е страх да активно да рекламират кредитите си, но лихвите им паднаха след много година. Значи ако имаше кредити на те 2,3, лихвите. 2,4, сега е 2,2 абсолютно твърда, даже можеш да договаряш и 2013 оня ден. да, още надолу. Да, в което е очудващо. Да, и това нещо, то влияе на пазара. И когато отпаднат, нали, защото той страха ще върви до едно време. Хората страхуват, Да. страхуват. Ама колко да страхуват, като виждат, че Ще свикнат в един нищо момент, не ще се видят, че нищо случва, не се нали? променя. Да. Дай Боже и войната да приключи, защото аз мисля, че там няма логика тая война да стои прекалено дълго време. Въпреки, че и американците и руснаците имат в момента интерес тя да продължи заради цените на петрола, защото те са производители. Да. И в момента продават скъпо. Но така или иначе, тя струва страшно много пари и на Америка, и на Израел. И в дългосрочен план те няма да издържат кой знае колко време, защото те изсипват супер много ресурс. Та от една страна имотите се подпират от тая ликвидност, от повишаването на цените, от влизането в еврото, от това, че ние ще настигнем всички други държави по цени, а сме доста далече от тях, колкото и нали, хора да спекулират Да, с като това, сме в Европа, трябва да ги догоним в един че момент. една къща в Италия струвала 100 000 евро, пък един апартамент в България струва 200 000 евро. То там има врътка с тия цени, ама Те не съпоставят едно и също нещо, защото една съпоставима къща на тая, дето струва 100 000 в Италия, тук струва 20 000 най-вероятно в някой село. Да. И Не, защото нали беше станало модерно и там в Италия се правяха къщи по 1 евро. Обаче ти като я купиш, трябва да подпишеш договор, че я ремонтираш и да живееш 10 години. да. И тогава няма да ти излезе 1 евро. Да заселят там Трябва районите. трябва да се съпоставят съпоставими неща. Нали? Да се гледат, примерно, цените в съпоставими на Варна градове, в държави западни и не толкова Аз съм на западни. същото мнение. Нали, Не гледаш можеш да Полша, сравняваш. Чехия, гледаш Словакия. Нали, там са по две. Да сравняваш, примерно, столицата на България с някой редови град в друга държава. И да кажеш ми много скъпо. Не бе, отиди в столицата на друга европейска държава и ще видиш, че при нас не е чак толкова. Въпреки, че ги гоним, но има на къде. Имах една история, набързо ще ти разкажа за един клиент. Оставил ни депозит и преговаря за цена в Кайсиева градина. И идва да му обясня, че няма да му сваляме цената, ако иска да го купува. И сяда на масата и каза ми, трябва да помисля, защото се колебая. От какво се колебаете? И той между Майорка и Кайсиева градина. Имам шанс в Майорка да си купа и аз му върнах парите. Викам, човек, върви в Майорка. Как мога да имаш колебания между за същите пари в Майорка? Към по-добре си върви. А той просто се опита да блафира, нали? Колко било там
Цените обаче не му се получи. И накрая не взе апартамента. Де. В крайна сметка, по-добре Майорка от Кайсиева градина. Човека имаше такава дилема, която ние трябваше да го подтикнем в тази посока. Аз между другото имах същия случай, само че в малко Как дават по-различна сравнение? посока. Един идва при мене по препоръка да ми предлага парцел срещу обезщетение. И вика, тук предлагаме го този парцел на обезщетение. Викам, колко обезщетение искате? Ми вика, еди с коя фирма ми дава 30%. Ти ако дадеш 32, нали, ще гледаме, нали, твоята оферта. И се разприказахме, викам, ти какво работиш? Вика, аз до оня ден ремонтирах перални. Там в двора на къщата. И изкарвах 1000 лева на месец. Обаче спрях да ремонтирам перални и сега си договарям обезщетението. Той работи от 3 месеца. И съм го дигнал от 25%, съм го дигнал на 35% до сега. Смятам си ги тези 10% върху обезщетението. Там примерно може да се построи 1000 квадрата сграда. Вместо 25%, ако вземеш 35%, той са ти 100 квадратни метра допълнително отгоре. Да. И си ги смята човека 100 квадратни метра по 1000 евро на квадрат с 100 000 евро. Той вика, за 2 месеца съм го договорил, съм изкарал 100 000 евро, пък преди изкарвах 1000 лева на месец. Все Това още... е интересна логика има човека. Абсолютно. Все още не му е построен. Още няма сграда там, нали? Там още няма сграда. Изкарал ги тия 100 000. Да, не го знам в момента какво прави. Това, между другото, беше идеална история да завършим този разговор с още една покана, обаче, ако си съгласен, другия епизод, трети ще бъде в случая, да го направим навън на терен. Да отидем на 2 сгради, да се поразходим, да разкажеш, примерно, може в Кайсиева градина и още едно място, където ти си избереш. Тогава ще си говорим по-конкретно за строителство, за материали, за цени, за работници, за служители, за партньори. Знаеш, кое ще е много интересно в този разговор? Какъв е твоя прочит за апгрейда на строителството в България като брокер и какъв е моя прочит като инвеститор? Какво трябва да се направи в една сграда от сегашното стандартно строителство? Все едно сме след 5 години напред. Поглеждаме 5 години напред. Какво трябва да стане в тази сграда, за да бъде тя да отговаря на критерия на клиента след 5 години? 5 години. Да. Това е много интересно. Това ще помисля и ще го направим. Окей, добре. Аз имам виждане по въпроса. Ще го ми е интересно да чуя и ще го твоето направим мнение, заедно на ти терен. работиш с повече клиенти от мен. Ами, благодаря ти, на теб първо, че беше гост. На вас, че гледахте, абонирайте се, все още е безплатно. Така ли се прави на видеографа да питам? Така ли се прави? Долу. Да, палец. Надявам се да ви е било интересно. На мен беше страшно интересно. Не очаквах да ми е толкова хубаво. Благодаря ти отново. И ще видим третия епизод, в който ще говорим за сгради от... Сега, тук това ще го изрежа, после ще се заеквам. Това ти е готино, бе. Да. Добре, няма да го режа тогава, но ще сградите след 8 години какви ще бъдат. Примерно, че на другите числа заеквам. След 8 години какви сгради трябва да има, за да отговарят на купувачите след 8 години. И със сигурност няма да са по-евтини. Благодаря ви, абонирайте се, защото е безплатно и до следващия път.